Човекът от Пишмана, Цецо, човекът от Самоков, Снежи, истинска болярка. Heartbreakers with Broken Hearts, две талантливи търновски момчета, които творят музика. За тях, новите им парчета и творческите планове. Какво искат мъжете в леглото? Какво искат жените в леглото? За най-достоверната статистическа информация по въпроса, къде да спортуваме в Търново? Най-добрите 6 предложения за спортуване на открито. Колко струва ходенето до тоалетната в ПМГ? Договор за побратимяване подписаха кмета на Велико Търново доктор Румен Рашев и градоначалника на йорданския град Карак доктор Хасан Ал-Барна. Черни пластмасови рамки красят физиономиите на звезди като Боб Дилан, Джак Никълсън, Мерлин Монро и много други. Слънчевите очила Ray-Ban Wi-Fi стават неразделна част от гардероба на всеки себеуважаващ се актьор или музикант още през 52-а, така и до днес. Кога, как, колко или защо самолетният ми билет струва толкова много? Ние обобщихме тази информация специално за вас. И накрая една кратка обява. Търси се спонсор за издаването на книгата 100 лесни начина да спечелим пари.